Един ден цъкам си на телефона и изведнъж осъзнавам, че преди една година снимах видео на iPhone 14 Pro Max ревю и всъщност осъзнавам, че трябваше да го кръча преди една година. И ето ни преди една година на как го отварям. Отварям го много внимателно, като през това време си мисля за видеото и характеристиките, които го направих. Но това видео все пак съм го снимал на Коледа и всъщност е било точно преди една година. Сега го качвам ноември месец, а преди го снимах януари месец. Оглеждам го набързо и преминавам нататък. През това време ръцете ми буквално трепереха, защото държа устройството, което не искам да бъде счупено, още първата секунда от отварянето му. И естествено отново го оглеждам навсякъде, за да го чекна дали е наред. Оставям го на страна и се захващам с другите неща от кутията. Първо започване с кабелчето за зареждане. И в момента го разопаковам. Но естествено не се справям много добре, защото общо не знам как се отваря. И най-сетне го отворих. Оставям го на страна. Сега взимам и книжките, които естествено имат и едно стикерче. Разглеждам ги набързо и ви показвам и стикера, който всъщност е готин. А и ето и общ план на всичките книжки. И прибирам обратно в кутията, откъдето са излезли. През това време мога да ви кажа да се абонирате за канала, да харесате видеото и да го споделите, ако разбира се искате. Сега ще ви кажа и за адаптера, който също се купува допълнително, защото Apple не могат да си мрътнат нещото, да го сложат в кутията, защото толкова им мързи или аз не знам вече. Та както и да е, сега се мъча да отворя това, което всъщност ще го направя с един доста остър нож. Кратка почивка и го отворих. Знам, че вече има iPhone 15, обаче това видео закъсня все пак с една година. И ето ги книжките, които все пак отново решавам да ви го покажа, поради незнайна причина. Време е да отворя и калъфа за iPhone, който си купува също допълнително. iPhone 14 Pro и iPhone 14 Pro Max вече са апгрейднати с по-набъбнати камери и вече нямат ноч. Но за iPhone 14 и за iPhone 14 Plus още си имаме този старомоден ноч, който го имаме от вече много време при iPhone-ите. Няма да си крива душата, но iPhone-а прилича като буквално предишния модел, просто с малко по-набъбнали камери. iPhone-а като за телефон тежи, честно казано, доста, но отлепването на лепенката, където правя сега, е най-якото нещо от цялото ревю. Даже ви праснах една много хубава усмивка и го помирисах, не знам защо. Дизайнът на камерата всъщност и на самия телефон е доста хубав. И вече се включва между другото в бъдещето, за да ви кажа, че от една година ползване не съм срещнал нито един бъг до момента. Просто е невероятен. Както виждате, не съм направен от една пукнатинка. В смисъл, доста е добре телефона, ето го и на външен вид. И като цяло е много добре. Всъщност херцовото опресняване на телефона е супер бързо, което го прави 120. На по-предишни модели всъщност се е 60, но вече имаме апгрейд към 120 херцово опресняване, където може да си джиткам навсякъде много бързо, без никакви бъгове или поне докато още е нов. И ето, от една година ползване още е супер. Ето ни в телефона и сега ще ви демонстрирам как работи Dynamic Island. Отваряме музика, след това пускам някое парче и скролвам нагоре и го вкарвам в Dynamic Island. След това, например, навивам таймер за 25 минути и в Dynamic Island. След това мога да отварям най-различни табове и така да